Здравей! Здрасти! Алоха! Алоха! Алоха се казва в Хавай, ние сме малко далече от там, за съжаление. Да си представим. А? Ходи би се на един последен зрител? Показвайте гаранцията на телевизора, казва ненормал. Така. Перфектно. Нямаш пари, Роро, за 80 инча, казва Нас Дая 13. Така. Ало, да. А, здрасти, Вики. Здрасти, как си? Не бива да се обаждаш от студиото, защото се получава микрофония. Но беше много хитро. Успя да ме изненадаш. Вики се намира на около 40 см от мен и се обажда в ефир. Как успя да се свържеш? Ех, душица. Късмет. Така, очакваме да видим дали един последен зрител сега ще успеем да включим. Да, може би. Да, имаме време. 10 минутки, да. Здрасти, познай кой няма да реши този пъзъл. Аз няма да го реша. Няма ли да го решиш? Ех. Защо така негативно? Няма. А? Да. Обажда се Ники. Здравей. Искам съвсем набързо да поздравя целия екип. Хората от Twitch, които са много хубав такъв индикатор за това, кога човек трябва да прави простоти и е хубаво така да ги гледа, докато играе от време на време. Значи на вас като екип да пожелаем какво? Да пожелаем персонално здраве, да не губите поглед към целта и на предаването като цяло да речем да им пожелаем какво? Повече зрители, повече рекламодатели, най-важните неща. Сега. Няма да е зле. За да имаме пари да си купуваме 80-инчови телевизори. Въпреки, че ние не сме материалисти отдавна. Един ни стига. Не знам този значи, колко е значи, голям. Рекламодателите при този формат, те са ви кръвта, движещата сила да, на това нещо. Така да продължава и така. Сега, по отношение на това пъзълче, то е много популярно. Аз защо няма да го реша? Защо няма да го реша? Защото не мога да го реша, защото няма моралното право. Играл съм я тази игра. Много е готина. Радвам се, че играете. Добре. Сега, какво мога да кажа за нея? Има вариант с жабки, като флаш и кричка. Ако някой има по-умни приятели, сигурно са му е пратили някъде. Има също една много готина британска поредица, водещия мисля, че беше Австралия, се казва Scam School. Така. Scam School беше в един от епизодите, представено и като епизод. Става много готино от това бар игра, нали? С няколко салфетки и с няколко чашки, става много готино. Мога да... Ще ми позволите ли една... Дребен хинт към следващия състезател, аз в наша затвора. Хинтът е такъв. Наредиш ли две с един цвят, които не са в края на пъзъла, пъзъла е край. Затова трябва да се затвори и да се рестартира отново. Чакай. Така, повтори пак значи, отново. Пак казвам. Значи, в началото имаш трите жълти, трите червени или там каквито са двата цвята. Така. Да. Тия неща, в края нали, на пъзъла Endgame е, че трябва трите да се прехвърлят горните отдолу, долните отгоре. Точно така. Когато се наредят два еднакви цвята по време на нареждането на пъзъла и това не се случи в края на нареждането ти, т.е. в Endgame, да речем, да си прехвърлил жълтите цветове отгоре или по-добре цвета. По-добре е да дръпнеш ръчката. Да, директно. Да, моментално го дръпаш. В това е много интересно, има една такава човешка психология, че тя те дърпа да го грешиш доста по-често, отколкото би го наредил, ако се замислиш малко, с елементи на разсъждение го направиш. Готин е пъзъл, успех на следващия и така. А ние ти пожелаваме също една страхотна година. Да, аплодисменти имаш тук от всички зрители. Те пляскат като на концерт на Бетовен. Знам, че Ники, платената публика аплодира в момента. Нека да има повече спонсори, за да има повече пари за публиката. Да можем да им даваме телевизори 80-инчови, PlayStation и тук на всеки, който е зашел. Това е ясно, че основната идея на това е за да вие да имате смисъл защо го работите това, защото това е един от аспектите на вашия успех. Така, разбира се. Трябва да се личи. Еми да. Ето. Ние, че само на ентусиазъм търпи се примерно година, две после пътник. Така е, така е. Разбира се, парите са, енергия винаги трябва да ги има. Благодарим ти за страхотното пожелание, Ники. Аз знаеш ли какво искам да пожелая на всички зрители на Next TV и на теб? Да дойдеш тук при нас на живо в студиото. Е, това искам да ти пожелая през 2015. Пък тук, като дойдеш, тогава ще ти пожелая още по-хубави неща.
На живо. Аз си падам малко фен на мистиката, между другото, както да е. Трябва да се показват хубавите неща. Вижте, как ти сте хубави двамата. Тия неща трябва да се показват на телевизията. Тия грозни неща. Мако. Скоби като мене, аре, няма нужда, нали? Ники, не дай да говориш такива неща. Щом си падаш по мистиката, бързо ще приключим с машинариум и като започнем новата игра, която ти не си играл. Коя? Тук... Знаеш какво? Между другото, аз видях, че има на Grim Fandango е излязал Remastered Edition. Да, да. Знаеш ли, че това е велико за всички по-малки? Това е една от най-яките игри, така е. Изобщо като сюжет. Така е. Много, много ни изкушава, между другото. Ще видим какво ще се случи. Аз мисля да не се мисля това. Айде, да. Добре. Тя не излиза, не излиза ли сега през януари? Някъде в средата на януари? Той май... Малко дропна линията. Да. Нищо. Нямаме време за повече зрители. Ники, благодарим ти, че се обади. Сега да ми има тук от тази камера. Трябва да изтеглим наградите. Норче, трябва да отворим лубокса. Не знам дали се вижда много, но... Как се казва? Така. Да, е сега нашия мил колега Радо Реш ще слезе тук да ни помогне с камерата. Така, използваме безплатната версия на софтуера. Трябва да си го купим, между другото. Сигурно има доста готини опции. Сигурно. Така, try it free. Сега ще влезем тук в акаунта, в постовете на Next TV. Даваме refresh винаги. Виж как съм го разучил този софтуер. Вече няма такова... Няма отплаквания за теглянето на наградите, нали, колеги? Няма оплаквания. Така си е. Така, ето го хаштага. Колко инча е телевизора? Пикваме един уинър. Всички, които са лайкнали обаче. Това беше условието, нали? Пика уинър. Така. Нерон Софийски. Егати нещото. Шестито. User can... Точно така. Нерон спечели... Един тишърт на Next TV. Браво, Нероне. Много си готин с военна униформа. Ето го, Нерон. Да ни изпрати имейл на winners@nexttv.bg. Ей, голям е разбойник и това, Нерон. Така, ето го, Нерон. Пулев. Снимки на Пулев. И така. Пропуснахме ли нещо? Я да видим кой е с най-големия телевизор сега. Трябва сега да си подберем. Рефрешваме тук нашия пост. Последни минутки. Преди да ви сложиме да спите. Така. Благодарим на всички хора, които коментираха тук постовете. Има 72 коментара в момента. Чакай сега. 72 коментара. Секунда само. Проектор. Проектора не се брои. Не. Така. 50 инча, 32 инча. Нещо не иска да... Нещо се бъгна. Аха, ето го. Така. 47... Кабеларката нямат бокс, но телефон 5.1 в леглото си е най-добре, ако има за най-малък ТВ, аз съм ха-ха. Така, страхотно, много поздрави на Михаил Владимиров, който ни гледа от телефона. Тук има 90. 90 инча, братле, страшен фотошоп, я да видиме. 90. Това е брутален фотошоп. Даже толкова гадно изрязан, че тук си личи се едно някакво бели от телевизора. Така, нищо, много поздрави на МД, браво за старанието. 90 инча е направо брутално. 52 инча, май няма почти нищо достоверно. Мисля, че все пак наградата отива при този зрител. Ами... Боби Киров, ама не си личи, казахме ви нещо сантиметър. Играта продължава, ще обявим резултатите по време на уикенда. Ето тук даже ни е писал Дидо от Next TV, ни е писал 32 инча. Дидо има 32 инча. Дидо, за къде си тръгнал, приятелю? Така, айде бързо спакваме една обща снимка за финал. Бързо, сега и Радо е тук, така че и той ще участва в снимката. Правим един попш кадър. Може специална песен да пусне. Радо, после ще изтича да пусне ефира, разбира се. Може да пусне една специална песен на всички. Коя песен? Anonymous, Merry Christmas. Я пусни да чуеме. Вики ви поздравява с една хубава песен. А ние ще опитаме тук да се поберем всички. Дайте и отпред, и отпред, и отпред. Още. Ето там на оная камера. Всички ли сме тук? Абе, чакайте да направим по-такова. Моля да изтегнем още варието. Малко. Чакай, аз отивам. Ей, сега ще видите Патко Вироро как снима. Така. Менюал. Менюал? С ръчката. С ръчката? А, така. Уважаеми зрители, с това нашата програма се изчерпва. Тя не се изчерпва.
Тя никога няма да се изчерпи, но приключва за днешния петък. Ще се видим отново следващия петък. Благодаря на Нора за безрезервната, безумната подкрепа. Лека нощ! Благодаря на всички мои приятели тук и нашето семейство. Нашето семейство ви пожелава лека нощ, хубав уикенд и ще се видим отново на 9 и нямаме вече търпение. Спете спокойно, деца! Лека нощ!